Здравейте, приятели на Института и изкуството! За мен е удоволствие да ви приветствам с добре дошли на изложбата Отминаващи и оставащи пейзажи. Със специална благодарност към Национален фонд Култура България, които подкрепиха инициативата и реализацията на изложбата. Изложбата представя живопис, концептуални текстове, рисунка и късометражен артфилм. Тя включва няколко проекта, които са идейно свързани. Това са размисли за екзистенцията, субективното възприятие на заобикалящия пейзаж, като отминаващ или оставащ, свободата на човешката воля и нейните граници, докоснати от плановете на великия архитект Твореца. Цялостното звучене на изложбата фокусира вечните ценности, но не подминава и настоящата форс-мажорна ситуация. Когато близостта обягва, изтича като пясъчен часовник. Да прегърнем приятел на улицата, забранено. О-ла-ла, ами сега? Другият вече не е ад, другият е заплаха. Дали цената на близостта в такива времена не е струшаването на оковите на инстинкта за самосъхранение? Фантазията е ръката, която може да се протегне и да прегръща. Да създаде нов код за близост в социална среда. От няколко години работя върху концепцията Седиментен процес и тя е разпознаваема в настоящата изложба. Това е визуален език със свой синтаксис, който стъпва на математическа логика и линейна перспектива. Фокусира върху артистичния жест и идеята за естетика на бавното движение. Живописните композиции и концептуалните текстове образуват едно цяло, две части от един диптих. Техниката на картините е акрил и пастел върху хартия или смесена техника. В изложбеното пространство може да откриете текстове за изложбата, които са преведени от госпожа Рато, на унгарски език също. Проект Отминаващи и оставащи пейзажи тематизира възприятието и избирателния характер на паметта, също така виртуалното присъствие. Пейзажът като метафора за духовното състояние на лирическия герой. Има пейзажи, които отминават и пейзажи, които остават. Понякога нямаме контрол. От нас зависи как възприемаме нещата като част от живота, която ще отмине, или състояние, в които искаме да бъдем, да продължим да бъдем. Пейзажът може да е квантово отражение на времето в нематериалното, каквото е паметта. Отминаващите пейзажи са слабо конкретизирани, почти на ръба на фикцията за тяхната действителност. Те нямат препратки към събития и лични преживявания, но разполагат с потенциал за това. Оставащите пейзажи са фиксирани по-стабилно в паметта ни и се обективират като доказуема реалност. Те са свързани с рефлексията и нашата вътрешна метрика. Проект Архитекта тематизира свободата на човешката воля и изпитанията й.
представям нашата екзистенция като бавна каменна скулптура в процес на изграждане. И за тази цел избрах монолитния камък като метафора за началото на всеки човешки живот. Камъкът постепенно придобива индивидуалност според нашия избор и плановете на великия архитект Твореца. Концептуалните текстове, както споменах, не обясняват картините и обратно. Те взаимно се интерпретират. Можете да видите и артфилм «Споделени пространства» и е създаден по моя идея, сценарий, перформанс и живопис. Главни действащи лица са живописните композиции от двата проекта. Проект архитекта и отминаващи пейзажи. Картините са в нова реалност, приведени в движение и озвучени с концептуалните ми текстове. Движенията носят смисъл, те не са просто естетично решение. Образите се движат в един отсъстващ пейзаж. Отсъствието като потенциал за неограничен избор. Във втората част видеоартът No Man тематизира творческата инвенция и фокусира върху отрицателната воля за отказ от определени свободи в полза на идеята. Филмът може да се гледа на български и на английски език. И можете да видите също така рисунки от проект Състояния. Те тематизират състоянията на духа, възприемани като ритъм на еволюция или инволюция. Хващат на стоп кадър човешки състояния, абстрактни по своята същност, като фокусът е върху диалектиката между опозиционните двойки, върху които аз интерпретирам, да кажем, обратното на любов не е омраза, а страх, страха като липса на любов. Но самият цикъл започна с откритието на един факт, че Световната здравна организация упоменава в своята номенклатура любовта с пореден номер F63.9, което мен лично така ме развълнува. Също така са представени етично дефинирани състояния в смисъла на 7-те смъртни гряха. Изразявам своята благодарност към екипа на Български културен институт за споделеното вдъхновение в работата, на господин Пламен Пейков за ентусиазма и културния диалог, на госпожа Татяна Кръстева Арато за преводите и съдействието и на господин Любомир Димитров за фотографиите и реденето на изложбата.